Строителството започна с изпълнението на предпорталните площадки, довеждащия път, обслужващия път, укрепване на тези предпортални площадки, тръбен чадър и на двете тръби, както от юг, така и от север, и влизане навътре в самия тунел. Изпълнението беше както с пробивно-взривни работи, така и с челен товарач, изкоп с тунелен багер. Тунел Железница представлява две тръби по 2 км, то 110 квадрата напречно сечение, изпълняване по нов австрийски метод. Вторичната облицовка също е стартирала, тунелен кофраж, уникален кофраж за обекта. Намираме се на най-горната платформа на тунелния кофраж. Както може да видите, има отделни щуцери за бетониране на различните нива и на различните отвори. Кофражната форма е 12 метра дълга, обхваща целият тунел. Абсолютно автономна, с хидравлично задвижване. Няколко думи за процеса на бетониране. Стационарна бетон помпа, около 100 кубика една кампада от 12 метра. Бетонира се при нормални условия за 6-7 часа. Всичко е автоматизирано. Вибратори 54 на брой, които вибрират бетона. Различните отвори, по които се подава бетонова смес. Изключително сложна геология в тунел Железница, най-вече заради нееднородността на масива. Гнайсите и амфиболитите в комбинация с водата довеждаха много често до случаи на обрушване и разхлабване на скалния масив не само в свода, но и в двата парамента. Адекватната реакция по отношение на авторския надзор на проектантите, на екипа, професионалисти, говоря за миньорите и специалистите вътре в тунела, предотвратиха по-сложни случаи. Въпреки тази геология, въпреки сложността на изработката, в крайна сметка срока се гарантираше през целия период на изпълнение. В обекта има 4 пешеходни галерии, 2 автомобилни галерии, SOS ниши, 26 на брой, всичките други системи, които са за видеонаблюдение, пожароизвестяване, интелигентни системи, SCADA системи. Въобще тунелът ще бъде най-модерният изпълняван в България.
Тунел Железница е напълно завършен. Успешно са преминали всички 72 часови проби на всички системи, 15 на брой. Тунел Железница е най-модерният тунел, изпълняван по нов австрийски метод в България и съответно и най-дългия. Той включва 15 системи, от които система за физични величини в тунела. Тази система има за задача да отчита отделените газове, които са въглероден диоксид, фини прахови частици и съответно дава сигнал в контролния център за наличието на тези частици. Система за аудиоповестяване, която предназначена за излъчване на спешни съобщения в тунел Железница и съответно при пожар и при инцидент в тунела се отчита в контролния център. Система за пожароизвестяване, която система е предвидена за автоматична пожароизвестяване посредством сензорно-оптичен кабел, монтиран на свода на всяка една от тръбите. Технологията за откриване на пожари осигурява изключително ранното му откриване и в същото време максимална защита срещу фалшива тревога. Системата за радио представлява излъчващ кабел, който е в двете тръби, която система се използва от полицията, пожарната, както и от бърза помощ и поддържащата инфраструктура. Друга система, това е системата за видеонаблюдение. В тунел Железница са монтирани над 104 броя камери за видеонаблюдение, които всъщност откриват инциденти спряло превозно средство, пожар, катастрофа, паднали предмети, изоставени предмети и така нататък. И всичко това се регистрира и се подава сигнал пак в контролния център. Система за електронен контрол на достъпа. Това е друга система, която е система за осигурява надзор и защита на техническите помещения, както от северния портал, така и от южния портал на тунела. Тази система осигурява и контрол на достъпа на аварийните станции, на евакуационните врати, на напречните връзки, които са в тунел Железница. SOS аварийни станции. Следващата система в тези аварийни станции са монтирани предвидените ръчни пожароизвестителни бутони, както и аварийните SOS телефони, които имат директна връзка с станцията, тук в станциите 2 на брой в контролния център. SOS нишите, които са 26 на брой и са комбинирани SOS ниши. Вътре има бутон за известяване при инцидент вътре, било то при пожар, при аварирала кола, както има директна връзка на SOS нишите с станциите, които са инсталирани тук в контролния център, чрез който телефон се прави директен контакт с оператора, който е на смяна в контролния център. По този начин се прави една бърза реакция, за да може да се отстрани съответно проблема, който е настанал вътре в тунела. При авария, при катастрофа вътре в тунела, в една от тръбите или съответно при пожар в една от тръбите, трафика се пренасочва от едната тръба в другата тръба посредством автомобилни галерии, които са 2 на брой, и пешеходни галерии, 4 на брой. Друга система, това е мониторинг на конструкцията. Този всъщност мониторинг прави пак връзка с контролния център и се отчита признаци за нарушаване на стабилността на тунела. Друга система, това е ITS системата за управление на трафика в тунела. В ITS системата за управление на трафика има изградени управляеми пътни знаци, които са от двете страни на тунела, от юг и от север, както и вътре в тунелните тръби, чрез които управляеми пътни знаци всъщност се контролира трафика вътре в тунела. Друга система, това е вентилационната система, която е много важен елемент от самото съоръжение. Целта на тези вентилатори при различни сценарии, било то пожар, авария, автомобил, повишение на газовите вътре, те се включат в различни сценарии. Може и в ръчен режим също да работят и да се командват от операторите вътре в контролния център. Тунел Железница е с абсолютно пълно покритие на GSM операторите по цялата дължина на тунела. Следващата система е осветителната система и най-важната система всъщност, която управлява всички изброени до тук подсистеми, това е SCADA системата, която е визуализирана на всички тези екрани в контролния център и
чрез която SCADA система става управлението на тунел Железница.